Добро утро, Кала. Добро утро. Отиваме при танчето, защото тя ще ме направи да бъда красив отново. Ето, чудесен съм. Танчето направи професионално. Танчето има прекалено много клиенти и не приема нови. Казвам ви да се вдигне цените, за да прогони някои и да дойдат нови, по-качествени, по-платежоспособни. Не да не. Държи ги ниски. Точно това исках. Точно това е за което исках да говорим днес. Може би съм го споменал в някои от предишните видеа, но особено хората, които аз най-вече съм разговарял с фризьори, доктори и зъболекари, много често те, ако ги питаш, те са пълни с работа. Те постоянно имат работа и цените си ги държат еднакви в продължение на години и години и години. Това, което те не разбират и не знам защо, защо се страхуват? Те се страхуват да се вдигнат цените. Но това, което не разбират е, че ако те се вдигнат цените примерно с 20%, не че има опасност да загубят някои клиенти. Те със сигурност ще загубят някои клиенти. Въпросът е, че ще работят малко по-малко и ще печелят повече за определен период от време. Когато мине този период, пак ще дойдат нови клиенти, пак ще изпълнят работния график, но тогава ще печелят много повече. Следващата стъпка — да си вдигнат цените с още 10%. Хората се страхуват от подобно действие, защото известно време живеят в едно такова фалшиво чувство на сигурност, че хората са свикнали на тези цени, няма защо да ги променят. Да, но ако на теб графикът е пълен, означава, че цената ти не е правилна. Просто не е правилна според това, което предлагаш. Ако имаш прекалено малко клиенти в определено дълъг период от време, това означава, че цената ти е висока, независимо каква ти е цената. Обаче, ако имаш много клиенти, това означава, че цената ти е ниска. Задължително трябва да я качиш. И разбирам го този страх, ама как сега да кача цената? Ние си вдигаме цената по един и два пъти на година. И това е на базата на количеството клиенти, които имаме точно. Защото има логика в това нещо. Колкото повече клиенти обслужваме, ние имаме толкова повече опит. Имайки повече опит, нашите услуги имат по-висока стойност, защото са по-сигурни, по-добре обмислени и по-ушлайфани. Особено когато говорим за услуги, които не са стандартни, а са някакси доста по-иновативни. Тогава е точно така. И сега може да кажеш, добре, ако продавам продукти, ако не са услуги. Ами абсолютно същото е. Ако имаш много продажби, в даден момент пак е добре да се повиши цената. Може да си кажеш, да, обаче конкурентите ми продават на по-ниска цена. И тогава ти ще продават повече от мен. Виж, тебе не те интересува колко продаваш, тебе те интересува колко печелиш. А ако продаваш малко по-малко, обаче печелиш повече, ти реално имаш повече печалба. С тази по-голяма печалба, това, което можеш да направиш, да инвестираш в реклама и маркетинг. По този начин да постигнеш пак много продажби на по-високата цена. Следващата стъпка — позна. Дигаш още цените. Калата, например, се купува банички всяка сутрин от тази пекарна. Не знам дали е най-евтината или най-скъпата. Нито аз, нито той знаем какво слагат в баничките. Това обаче, което го кара да купува от тук, е реално страхотното обслужване. Да, буквално в една баничарница обслужването е ключово. Съответно, те могат да си позволят само заради това обслужване да си повишат цените. И аз не мисля, че ще загубят клиент като Калата. Нито пък мисля, че супермаркетът, от който аз пазарувам най-често, ще ме загуби като клиент, ако е с по-високи цени, но обслужването е по-добро. Реално аз им станах клиент, защото обслужването е страхотно. Но промените си обслужването, дори да се свалят цените, най-вероятно ще ме загубят. Така че има много фактори, с които можете да повишите цената, но не повишите ли цената, когато имате много поръчки или много клиенти,
това е грешка от бизнес гледна точка. Буквално си е грешка. Промяната на цената реално трябва да се случва в зависимост от цената на продукта. Ако продаваш скъп продукт, много скъп продукт за няколко хиляди, тогава можеш да намаляш или увеличаваш цената с малки проценти, от рода на 2, 3, 5%. Когато обаче продаваш нещо много по-евтино, можеш да си позволиш разлики от 10 до 20% в цената. И това няма да е проблем. Странно е, защото е по-логично, при по-високата цена можеш да правиш по-големи промени, обаче не е така, защото примерно ако в момента цената на едно BMW последна серия... Кава, колко струва едно BMW последна серия? Кажи някаква цифра, колкото за видеото да изляза като... Колко? За ново. Ново BMW последна серия. Е така развуча се едно, знам какво говоря. 150 000 лева. Добре, да речем 150 000 лева. Ако ти укачиш на 250 000 лева, няма как да стане този номер. Може да укачиш с 10-20. Което са под 10% разлика. Обаче ако продаваш банички, колко струва една баничка? 1,20. Ако продаваш баничка за 1,20 и ги качиш на 1,50-1,60 дори, говорим за нещо като 30% и тази разлика в цената много хора ще я платят дори само заради обслужването. Така че колкото по-ниска е цената на това, което продаваш, толкова по-голям процент можеш да я вдигнеш. Колкото по-висока е цената на това, което продаваш, толкова по-малък процент промени можеш да правиш. Е, приятели, ние вече стигаме до офиса и се залагаме за работа, така че надявам се това видео да ви е било полезно. Реших да се възползвам от времето, докато вървим към работа, да споделя тези мисли с вас. Ако ви е харесало видеото, разбира се, можете да го споделите с ваши приятели. Дори това би било полезно. Също така, абонирайте се за нашия YouTube канал, за да получавате известия, когато качваме всяко ново видео. Окей? Ще се видим съвсем скоро в следващото.